Я го ския, брат! Това е МиГ-29. Evo što frka je. Бача маго. Бяло го е направил, защо го е направил? Това не го улеко. Това е право деприлно. Един спре да го Ono je što mora sija. се вижда. Това не знам, бе, аз тук това е деприлно. Сега ще отвърш лампиш, я го виждам. Лупин, крилото. А той на бяло не бе, бял самолет. Сега на него хаш някой сигнал. Светне офаровете! Там високо напрежение ще му откаже електрониката. Няма ни по-ниски. Тук, Сопилна поляна. Сопилна поляна е тук за да го... Мотор, не е чувството е мотор. Чуваш там за силно. Аз го ставя я парото така и... Ма че знаеш къде да чува? Те го продат в колата, аз го чувам чак в другия край на къмпинга, ти пищени. Защото е висока частота. Ти се научи и истински самолет на много високо. Няма ли някой храпче на го? Ако и чута по-голяма. Какво сложите, маркирате Това пътеки? било баща, но не си неща. Обаче слънчевите проектори правим. Ага. По бойлер. Добре, че панела е... Ще два пъти е? Два са? Колко време е? Там не е там. Детски е там. Шофьора е там, тук е шофьора. Няма. Топовда има, ако няма... Самоърството се даде. Ваганцата 2 или... Това е малко, това е бързо стопи. Казвам що. Казвам с плакване стои. А, умъсмеш ли то какво става? Сваляй го! Кажи го с това, за да дам хората. Отилиха го. Пускай фалшивите ръчи. Пускай ракети. Къде са, бе? Къде са да има тяха да мама, да? Ники, пуснай ми му лазера, ма не фърля ракети. Фалшивите. То това, защото е ракета с лазер, да Не, са. Венал. Не, ще май. Абе, Ники! Това вертикално моля да стане! Чай го пазикне. Някой така му високо. Добре, супер! Оли! Наскоро Понятие, включим наскоро. Да видиш лъча по... лазерите! Батерия яка. То се свали го. Кой ще го сваля? Мисли, че го селише. Аре, сваляй. Крилата дали не пази или не прави преди? Крила, нали прави крила? Това е къв... Той е. Да, право. Това е чертежен спекър. Режат се детайлите. Вали главата! Майсторе! Опа! Как е тънко това? Бях ли хила, бе? Ама не има някакви място. Лъча и гледай къде Да. Дайте кто му го виска. Браво! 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 Айде, държай си дай.
паркираш по-близо. Свалихме го! Свалихме го! Явно. Трябва да разпаря. Чуто искат може да напалиш къде ще.